Въздвижение на Светия Кръст Господен се отбелязва от Православната църква на 14 септември. От народа този празник е наричан Кръстов ден. Според църковното предание, света Елена, майката на император Константин Велики, била ревностна християнка. Тя се отправила към светите места в Палестина, за да потърси гроба Господен, който 2 века по-рано бил затрупан от гонителите на християните. Усилията й се увенчавали с успех. Намерени били пещерата на гроба, както и 3 кръста. Кой от 3-те е Христовият кръст се разбрало, когато чрез докосване с един от тях бил възкресен наскоро починал човек. Частица от този животворящ кръст Елена изпратила на сина си в Константинопол, а самият кръст бил положен в главната Русалимска църква. След време над пещерата на гроба Господен построили храм, който съществува и до днес. Той е осветен тържествено на 14 септември 335 година. На този ден се събират хиляди поклонници. За да могат всички да видят Светия кръст, епископът го повдига или го въздвижва над главите на присъстващите. От това въздвижение получава своето име и празникът. Издигнал се доброволно на кръста, дари твоите щедрости на наследието си, Христе Боже. Възвесели с твоята сила благоверния цар и народа си, дай ни победа над враговете, оградени от оръжието на мира, несъкрушима победа. 4 пъти в годината Светата Православна църква извършва поклонение на Кръста Господен. На третата неделя от Великия пост, наречена Кръстопоклонна, на Велики петък, на 1 август и на 14 септември. По древен обичай на 14 септември, Кръстов ден, се спазва строг пост. Прави се водосвет и свещениците ръсят с кръст по домовете. Честит Кръстов ден, уважаеми зрители, и добра среща в минутите на Да сме живи, да сме здрави. Останете с нас, преминаваме към народната част на предаването. На Кръстов ден е хубаво домът ви да бъде посетен от свещеник. По обичай той трябва да поръси къщата със светена вода.
Домакините нареждат празничните ястия върху нова такана покривка. На тази трапеза по път полага църковния кръст. Стопаните гощават скъпия гост с варива и зеленчуци, както и с жито от новата реколта. По традиция на кръстов ден се приготвя специален обреден хляб или хлябове. Замесват се и се раздават пресни пити, те се тълкуват като житна жертва. Тя се дава за умилостивяване на стихиите и осигуряване на берекет.
Хайде сега да видим и защо празникът Кръстов ден се нарича така. Повече от очевидно е, че името е производно на думата кръст. Оказва се обаче, че не е само тази причината. Кръстов ден е наричан така и от поверието, че на този ден денят се кръстосва с вечерта. Настъпва равноденствие. Според народните представи от Кръстов ден слънцето тръгва назад. Това означава, че вече е есен. Този брой на Да сме живи, да сме здрави ще отделим време за рубриката Народна загадка. През септември ще трябва да помислите върху отговора на една много интересна гатанка. Вижте коя. Сив сокол под земята лети. Що е то? Отговорите ви на гатанката за месец септември очакваме на адрес. Град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на септември. Thank you.
Вече сме в минутите, в които център на нашето внимание са именниците. Първо ще изброя техните имена. Кръстю, Кръстина, Кръстена, Кръстан, Кръстана, Кънна, Кънчо Ставри. Всички вие приемете нашите пожелания към вас за хубав празник с много гости и на здравици. На Кръстов ден няма да забравим и народните лечители и по-специално тези от тях, които според народния израз лекуват пресекнал се кръст. Наместват изкълчени и навекнати крайници и оправят щупени кокали. Да им е честит празника и на тях! Тук ще използвам момента, за да добавя още един штрих към обредността на Кръстов ден. В народния календар Кръстов ден е един от най-важните дни за земеделските производители. От този ден започва гроздобера. По тази причина в някои райони на страната празникът е наричан гроздоберник. Пожелаваме на всички лозари берекет с ето този танц. Thank you.
След този красив танц по хореография на Христо Иванов и музика на Коста Колев. Сега ви препоръчвам да бъдете зрители на Да сме живи, да сме здрави и следващия път, когато тема на предаването ще бъде празникът на независимостта на България. Довиждане до 22 септември!